Новината за стрелба в метрото ни шокира в средата на изминалия ден. Както стана ясно от видеото, което видяхме, мъжът е изчакал всички пътници в вагона на метрото да слязат преди да стреля. Може ли това да бъде знак за опит за убийство, че е бил планиран? Сега питаме доктор Тихомир Стойчев, бив шеф на Централна служба борба с организираната престъпност и преподавател по национална международна сигурност в Новобългарския университет. Добро утро! Добро утро! Какво им предстои на разследващите от тук насетне, според вас? От една страна им предстои рутинна работа. Имаме убийство, последвало от самоубийство. Мисля, че в последните години силно подценяваме различните социални конфликти, които си имат своите опашки и те трябва да бъдат внимателно наблюдавани. Тук е организиращата роля, например, на политическите сегменти, на политическите власти, на институциите по отношение на това да се долавят своевременно, т.е. ранното предупреждение, което беше записано и в Закона за управление на ресурса на системата за защита на сигурността. Междуличностните отношения виждате, че изкристализират в един момент до опасни деяния, обществено опасни деяния. Извършено е на обществено място, макар че и вие акцентирате върху това, че вероятно извършителя на деянието се е съобразил с това да няма хора. Вероятно, те са изчаквали и такъв момент, за да довършат някакъв спор. Обикновено конфликтите възникват заради ресурси, заради информация. Имат поведенчески корени често пъти. И тези неща се долавят. Въпросът е доколко ние сме чувствителни по отношение на тези ранни предупреждения за наличие на конфликти, за да търсим разрешаване. Институционално или каквото искате. Напоследък в нашите общества навлезе все по-модерно стана темата за медиацията. Всеки може да се явява медиатор на един конфликт. Най-напред това са близкото обкръжение. Ние не знаем сега тези хора, все още няма публична информация. Семейство ли са, някаква двойка ли са, имат някакъв имотен спор ли, или за някакъв друг материален или нематериален ресурс. Но тези неща... Виждате, че се подценяват. Аз бих направил една препратка и към буквално предните дни случая в Казан, в руския град Казан, където един младеж, не особено успешен ученик, в същата гимназия, но вече преминал в някакъв колеж, е намерил дълбоки основания, променило се е поведението му и това се го наблюдавали и сега го разказват мнозина от неговото семейно обкръжение, приятелско, колеги са студенти, са колежани и така нататък. Нали? Тези състояния са подценени. Въпреки, че е имал признаци на някакви отклонения в поведението си, включително някакви дълбоко психични, нали? Дори вчера се появи една информация, че вероятно има някакво тежко мозъчно увреждане, което е прогресиращо, развиващо се, някой си е позволил да му даде оръжие. И тук сега ще възникнат спекулации. Как един човек има оръжие? Ми той по професия твърдят, че е охранител. Може би преди това е свързан също с някакъв силов инструмент, държавен или частен и така нататък. Там също са могли да възникват. Ще възникне отново и въпроса за психическите тестове. И самия вие споменавате, че това може да бъде ключа, развитието, вътрешните емоционални етапи, които довеждат и образуват такъв мотив за извършването на подобно деяние. Това са четири куршума в тялото на отсрещния. Да, това е много емоция, сериозен... наистина много сериозен мотив. Трябва ли наистина да има различен вид психологически тестове, по-чести такива на хората, които притежават оръжие? Те се правят периодично. Всяко подновяване на разрешителното, което е на определен период от време, е съпроводено с тези изисквания. Отново се проверява съдебното минало и състояние на кандидата за придобиване и носене на оръжие, ползване на оръжие. Отново се проверява дали той е психично болен. Зависи сега доколко са компетентни тези лаборатории и тези кабинети, в които това се случва. Да се избягва формализма. Трето, силен формализъм има и в поведението на служителите на КОС. Аз от тези дни имах оплаквания от мои бивши колеги, че умишлено сякаш заради политическия конфликт, отново говорим за конфликт, нали, се въздържат да дават, да подновяват разрешенията на бивши служители на Министерство на отбраната и на Министерство на вътрешните работи. Защо а това какво да значи? Ще генерира пък друг социален конфликт, защото ти изведнъж отнемаш на хората нещо, което те досега по право са придобивали. Това е законното право на всеки гражданин, още повече бивш служител при определени условия има право да придобие
и да ползва оръжие. Това са нещата, които от една страна във всички отношения имаме, дори по отношение на конфликтите, имаме създадени институционални ресурси. Министерство на вътрешните работи. По отношение на етническите конфликти дори имаме смесен такъв един съвет. Национален съвет за взаимодействие по етнически и верски въпроси. Някой обръща ли се към него? Вижда ли какво е неговото съдържание? Отчита ли се той за своята дейност и действително ли за тези отчети стоят реално свършени работи? Ако някой внимателно прочете инструкцията за работа на полицейските инспектори, ще види, че това е едно от тяхното задължение. Районният инспектор или младши районният инспектор, оперативните работници по различните линии изключително добре познават територията, за която отговарят. И те знаят за съществуването на такива конфликти. Този човек, който е носил оръжие, е изпълнявал задължения по охрана, това е елемент пак от системата за сигурност. Някой обръщал ли е внимание на неговите проблеми, на неговите конфликти, за да се стигне до степен на тяхната неразрешимост и да се стигне до такова драматично разрешение на този конфликт? Ето това са въпроси, които подобни предавания на вашето, аз ви благодаря за това, че давате възможност да говорим от тази трибуна, да говорим и на нашите конференции. Аз имах намерение да ви поканя да присъствате. Утре ще имаме наша конференция, която е международна, ежегодна. Присъстват представители на научната общност от различни университети, институти. И там се говори за много важни неща, които обаче не стигат по никакъв начин или дори да стигат, не се включват в употреба при взимането на политически, на управленски решения. Ролята на политиците, на елита и управленския и политическия на една страна е организиращата роля преди всичко на политиката, която е текен инструмент. Това също е ресурс, макар и символен, но виждаме, че той пълни чекмеджета, пълни сметки, позволява да бъдат отнемани банки, това не е ли конфликт? Обрастването на фирмите на партиите с фирми, което господин Доган, когато беше активно обвиняван за това, ДПС е обрастнала с обръчи от фирми, казва да, и той сложи точка в дебата, когато казва, това е характерно за всички партии. Всички са обрасли с обръчи от фирми. Дебата спряхме. Сега изведнъж изгаря някакъв бушон, който се казва Делян Пеевски. Можеше да се казва всякак. Пеев Деян. Нали? Защо се получи това? Защо през годините съдебната власт? Ето ви тук сега и организиращата роля. Една комисия показа чудеса от храброст. На мен ми звучи като един театър. Онова, което сегашният свидетел, който се явява в комисията, Илчовски го говори, бизнесмен, да. Той е имало своите проявления през годините. Самият той е част и е намерил начин да разреши конфликта, който съществува в бизнес средите, в обществените отношения, като се доближи и възползва от властта. Сега изведнъж, когато му се струва, че се променя тази власт по някакъв начин, той се ориентира към търсенето на друг кръг и започва да говори, търсейки разрешение на един закостенял, замразен или както искате, в каквото искате, състояние намиращ се конфликт. Тук при този случай на убийство и самоубийство също има нещо. И пак казвам, ресурсни, информационни, комуникационни и поведенчески са основанията за възникване на конфликт. Наложена тази схема може да даде лесно обяснение на случая. Но аз мисля, че голямата практика, която Министерство на вътрешните работи има по разкриването на особено на такива престъпления, това престъпление вече е готово. То е отчетено като разкрито. Ще бъде отчетено. Там има едни специални форми, едни картончета, за които оперативни работници и разследва. Да, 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 всичко е ясно. Но от тук нататък трябва диалог и търсене на решение, защото такива случаи не са първи в съществуващите обществени отношения в последните години в България. Можем ли да обвиняваме, в кавички казано, пандемията, това изолиране, тази социална, а не физическа само дистанция, за това, че може би съседите, приятелите не са виждали какво се случва с тази, може би, двойка и това напрежение, което пък се покачва в обществото като цяло заради тази изолация. Може ли в тази посока да търсим? Пандемия реално съществува, заболяването съществува, много хора, които го отричаха, го преболедуваха, някои си отидаха, други разбраха, че е много тежко. И аз имам приятели, които са го прекарали, звъня им, все едно, че влак ме удари, пази се. Въпросът е, че тази изолация, която се налага като политическо решение, между впрочем, тук нещо важно, решението на този конфликт
който трябваше да доведе до редица решения на други конфликти, показа дълбок конфликт в съществуващата здравна система. Ние я бяхме занемарили. Тя беше оставена на самотек. Изведнъж се оказа, че няма легла. Изведнъж се направиха едва ли не военни маневри да направим легла, вериги от легла, които ги показваме в най-голямата спортна зала на България в София. И така нататък, нали. Разбира се, че пандемичното състояние и локдауните, изолациите, които се налагат, въздействат върху хората. И това го съобщават мнозина. Казах преди малко. И нашите студенти казват, искаме да общуваме. Искаме да посещаваме там кампуса, университета, да се виждаме и така нататък. Нали. Социални единици. Да. Ученици също го говорят. И същевременно не си даваме сметка за другите рискове, че голяма част от учителите в училищата, които сега бързо ги изпратиха, приключи за тях локдауна, са в рискова ситуация. И те не могат да разрешат този конфликт, защото някой друг решава какво да приложи като решение по отношение на това взаимодействие, свързано с учебните практики. Децата в детските градини през цялото време почти посещаваха в ясли и така нататък. А там са основните генериращи гнезда, нали, на развитието на подобни заболявания, които се пренасят вече, ако децата, както твърдат медиците, специалисти, го карат по-леко, то отивайки към комуникация в семействата или в обкръжението. Чухме, да, чухме такива тези, че децата... Престъпността е също вид конфликт. Конфликт за овладяване на пазара. Говорим не само за тази конвенционална престъпност, чиято илюстрация ползваме днес за нашия разговор. Организираната престъпност е борба за ресурса на пазара, само че криминалния пазар, който съществува паралелно с легитимните пазари. Вчера чета едно изследване международно. 50 милиона бил оборота на контрабандните канали на Западните Балкани. Това са глупости. 97-ма година с идването на едно правителство на власт, когато бяха инсталирани политическите партизани на ГКПП-тата, на митници и така нататък, и когато контрабандата стана държавна практика, независимо, че същата политическа сила правеше препратки, че това е била държавна практика до 89-та година на властта, нали, много бързо освои този режим. Между 2 и 4 милиарда годишно се разпределяха само от контрабандата на акцизни стоки. Цигари, алкохол, петролни деривати, такива и така нататък. Нали. Виждате за какво говорим. Тези 50 милиона днес в това изследване, според мен изобщо, с нищо не са подплатени като аргументация. Нека да се обърнем сега и към политическата обстановка. Имаме служебно правителство, имаме и първи кадрови промени. Бойко Рашков с заповед на негова заповед е освободил от длъжност административния секретар на МВР Бойко Славчев. Как гледате на това действие в първия работен ден? Значи решението с служебното правителство е решение на президента. Но това е пак заради неразрешаването на конфликта между политическите субекти, които не можаха да намерят диалогов режим, да съставят едно легитимно правителство и да имаме един работещ парламент. Сега отиваме към нови избори. Впечатляващи са биографиите на тези хора. Въпросът е как те ще реализират тези биографии, тези знания, умения, които имат, ще ги пренесат на българска почва и в български условия. Аз предричам, че изключително трудна ще бъде, затруднена ще бъде работата на служебното правителство. Не знам случая с господин Славчев точно какъв е, аз не го познавам, за да му давам оценки, но той дълго време при Цветанов чета някъде, че е бил още секретар на кабинета му и така нататък. Нали? Това е един човек, който се е установил в МВР. Друг въпрос е установяването му, чие решение е и по какъв начин е подбран този човек, с каква експертиза и какво е вършил. Господин Бойко Рашков е професионалист от системата на МВР. Още от първите му години като следовател го познавам. Заедно сме работили дори по някои случаи. Познавам го и като началник на следствието, и като кандидат там за главен прокурор в един момент и така нататък. Радвах се, че такъв човек беше поставен и беше изградена специализирана комисия за контрол на СРС-тата. Защото с оперативно-издирвателната дейност и с СРС-тата, с оперативните дела, през годините видяхме, че от една страна тече много информация, от друга страна с натрупваната там информация и дадените оперативни възможности на службите се спекулира.
Те се използват по политическа целесъобразност. И затова ви направих препратката и към комисията, която активните фигури виждаме, че са госпожа Майя Манолова, госпожа Татяна Дончева, познати лица от довчерашната политика, днеска облечени в нови екипи, ни се предлагат като алтернативи. Тези неща, които говори Лчовски и които могат да заговорят още други бизнесмени, случаите за проверка, вижте как умело се измести акцента. Бил ли е насилван в условията на арест и затвор Миньо Стайков? И може да не е Миньо Стайков, там има още една дозина хора, които са задържани или са били задържани дълго време. Много дълго време андърграунда говореше, че вътре лица, които са осъдени за тежки или надживотни присъди, се пускат от затворническата администрация, от тези пенитенциарни заведения, да извършват различни, включително криминални услуги за тях. Поръчкови. И никой не проверява тези версии. Ето за тези неща трябва да се говори сега. Винаги е интересно да се събеседва с вас. Винаги допълнителни информации изникват и винаги времето не стига. Но много благодаря за този разговор. Тихомир Стойчев, бив шеф на Централна служба борба с организираната престъпност.